От хората, които всъщност са построили пирамидите, до тайните, които египетските творения крият. Египетските пирамиди, разположени в Гиза, са на почти 5000 години, но за разлика от повечето древни структури, те все още стоят. Как изобщо е било възможно да се построят такива невероятни обекти? Кой ги е направил и какви интересни неща не знаем за египетските пирамиди? С вас е Айхан Инфая и днес ще ви разкажа как са били построени египетските пирамиди. Живот след смъртта. Древните египтяни са били едни от онези цивилизации, които са вярвали в съществуването на отвъдния живот. Всъщност подобна вяра е една от основните черти на древните египтяни. Според техните идеи и мисли, животът не приключва със смъртта. Тялото умира, но душата продължава да живее в друг свят, в който жизнената сила се намира в тялото. Според вярванията на древните египтяни, починалият след като възкръсва в отвъдния живот, трябва да отиде в царството на Озирис. Пътят е изпълнен с много препятствия, между които има пазачи. За да успеят да минат през пътя и да преодолеят всички трудности, египтяните е трябвало да учат различни заклинания през живота си, които да ги защитят след смъртта. Цяла подготовката на египтяните за отвъдният живот е била много сериозна. Обучението е включвало обучение, заклинания и подготовка на самото тяло за погребение. В случая говоря за мумификация. Една от ключовите способности на древен Египет идва още от около 3400 години преди новата ера. С помощта на високото изкуство на мумификацията, древните египтяни са подготвили телата на починалите, пътуващи в отвъдното и за запазване на вечността им. Телата им се оставят в продължение на 70 дни в разтвор. След това започва балсамирането. Мумифицирането се състои от няколко етапа, като най-накрая е етапът на обвиване на тялото с тамян и ленени превръзки, напоени с масла и смола. Именно поради тази причина мумиите имат толкова тъмен цвят. Между превръзките са били слагани амулети за защита на мъртвите. Египтяните вярвали, че след като преминат всички тестове, починалите се озовават в двора на Озирис, който определя дали той ще продължи в полетата на Яло, аналог на рая. Но естествено най-важната част от погребалната култура на древен Египет са били пирамидите, където са били погребвани фараоните. Египтяните строили пирамиди, за да прославят своите фараони и да им осигурят безсмъртие. Пирамиди. Мисля, че всички знаете за пирамидите, разположени в Гиза. Те са отличителен белег на Египет и ежегодно привличат огромен брой туристи, а пирамидата Хеопс се счита за единственото чудо на света, оцеляло до днес. Много хора вярват, че в Египет няма повече пирамиди, освен тези в Гиза, но това не е така. Всъщност на територията на Египет се намират от 118 до 138 различни пирамиди, много от които се открояват с интересни характеристики. Например, пирамидата на Дахшур в Сакара е най-старата голяма каменна постройка, оцеляла в света. Тя има необичайна и интересна форма. Прословутата пирамида на Хеопс се счита за най-голямата от всички египетски пирамиди. Първоначалната и височина е била 140,6 метра, но сега тя е намаляла до 138,75 метра. Въпреки това, тя отново е много масивна. За да разберете колко е голяма пирамидата, тя се равнява на 14-етажна сграда. Просто е невероятно, като се има предвид, че пирамидите са построени през третото хилядолетие преди новата ера, преди почти 5000 години. Как точно са построени и кой стои за тях? Строителство. Основният материал за изграждането на пирамидите е варовик. От него са изградени както вътрешностите, така и декорациите. По-специално външната облицовка на пирамидите е изработена от плътен и бял турски варовик. Освен варовик са използвали и други, например червен гранит. Вътре подовете са били направени от базалт и алабастър. Базалта е бил доставен от Гиза, а алабастъра от оазиса Ел Файюм. Другите материали от Луксор. Това е град в горната част на Египет, на източния бряг на Нил. Според изчисленията на някои учени, средното тегло на един блок, използван за изграждането на пирамидата, е бил около 16 тона, а за неговото придвижване е имало нужда най-малко от 45 работници. Това е отбелязал учена Ден Стокс в книгата си "Експерименти в египетската археология". Те са знаели как точно да използват всеки един материал, но как точно са били построени египетските пирамиди, какви тайни крият и как хората са успели да създадат подобен шедьовър. И най-важното, и кой всъщност стои зад изграждането на тези творения. Ще научите по-напред в клипа. Останете с мен до края, защото ви очакват отговорите на много интригуващи въпроси.
Кой е построил египетските пирамиди? Изграждането на една пирамида обикновено е отнемало от 20 до 30 години. Това е много дълго време и много хора все още вярват, че пирамидите са построени от роби по заповед на фараона. Такова вярване се е образувало в обществеността след представянето на доказателства от историка Херодот, който е уверявал, че пирамидата Хеопс е била построена от 100 000 роби, които са работили в синхрон. Това твърдение обаче не е вярно. В момента много учени потвърждават, че в Древен Египет просто не е могло да има толкова много роби, които биха участвали в изграждането на един обект. Освен това, 100 000 души просто е нямало как да работят едновременно. Този мит непрекъснато се е засилвал и през 20 век, след като на екраните са започнали да се появяват различни филми, посветени на Древен Египет, но е време да забравим робите, защото те са нямали нищо общо с това, а някои хора погрешно вярват, че египетските пирамиди в Гиза са били построени от евреи. Това също е неправилно предложение, което обаче е било преувеличено от обществеността. Преди години, след като археолозите са започнали да откриват гробовете на строителите, се е оказало, че пирамидите нямат никаква връзка с евреите. Това е неправилно предположение, в което се е вярвало от милиони хора, тъй като евреите се появяват много по-късно на териториите на Древен Египет. Друг тип хора вярват, че зад изграждането на тези изключителни структури стоят извънземни цивилизации. Това твърдение е започнало да се развива от факта, че координатите на пирамидите Хеопс са напълно идентични с числото за постоянна скорост на светлината във вакуум. И въпреки, че пирамидите изглеждат наистина като нещо неземно, то голям процент хора продължават да вярват, че извънземни цивилизации имат пръст в това. Повечето изследователи са съгласни, че в строителството са били ангажирани професионални работници. Според тях пирамидата Хеопс е построена от два екипа – основен екип и спомагателен. Основният екип се състои от 4000 работници, които са били зидари и товарачи. Те са работили и са живели със семействата си в близките села до Гиза. Помощният екип се е състоял от 16 до 20 000 строители. Те са строили рампи, влачили са блокове, отговаряли са за всички инструменти, разтворите, а основният екип е работил през цялата година. Членовете на екипа за поддръжка са започнали да се занимават със строителство в края на лятото, началото на есента. Те са мокрили повърхността, за да могат да влачат по-лесно блоковете по влажната повърхност. Секретите на пирамида Хеопс. През 2016 година известен археолог и египтолог е говорил пред публика и е споделил, че има огромно количество данни от външната страна на пирамидата Хеопс, но не е достатъчно от вътрешната й страна. Той е изложил няколко хипотези за това как ядрото на пирамидата Хеопс може да хвърли светлина върху методите на нейното изграждане. Така че египтологът е вярвал, че ако вътрешната част на пирамидата е направена от хоризонтално разположени блокове, то тогава те са използвали прави рампи. Заслужава си да ви уведомя, че не може да се изкачвате по пирамидите, но има изключения. Например, на него му е позволено да се изкачва по пирамидата Хеопс за научни цели. Понякога той прави снимки от високо и изготвя 3D модели. През 2016 година, заедно с други специалисти и с помощта на съвременни технологии, пирамидата Хеопс е била напълно сканирана. Ръководител на проекта е било Египетското министерство на културата. Експертите са използвали инфрачервена термография за триизмерна реконструкция и неонова радиография за изследване на пирамидата. Данните, получени в резултат на изследването, са приведени в триизмерно изображение, в резултат на което екип от учени са успели да открият кухини вътре в пирамидата Хеопс. Според една версия, кухините могат да бъдат обикновени празнини, които са останали от построяването на самата пирамида. Според друга версия, може да са неизвестни досега гробници. Каменни блокове. Един от най-интересните въпроси за Древен Египет звучи така. Сякаш работниците са влачили тежките блокове. Физици от холандска фундация са доказали, че каменните блокове, от които са построени египетските пирамиди, са се движили по мокрият пясък. Тази идея е била изразена по-рано, когато са намерили фреска в погребалната камера на Дейр Ел Берша. На фреската са показани как група от 172 души теглят статуя на шейна. Човек излива вода директно върху пясъка пред шейната. Това е дало основание на учените да смятат, че каменните блокове са били влачени по подобен начин. Холандските физици са провели лабораторен експеримент, като са направили два модела на египетските шейни и са измерили сцеплението. Оказало се е, че при мокрият пясък трудът, който е трябвало да се вложи, се е намалявало наполовина, защото пясъкът не се е натрупал пред тях, както се случва когато е сух, при условие, че блокът е бил влачен от професионални работници. Можем да заключим, че изграждането на пирамидите не е било толкова трудно.
колкото ни изглежда. Със сигурност е била тежка работа, но древните методи изглеждат напълно логични.